Здравейте на всички, благословения на всеки, който ще гледа този клип. Аз вярвам, че ще бъдете благословени и ще ви бъда от полза това нещо. Особено за тези, които сте вече в служение и навлизате в служение. Или ако ще влизаш в служение, аз вярвам, че това ще бъде благословение за теб. Това нещо Господ ме е научил много отдавна и това е нещо, което Господ е научил своите ученици, когато е бил тук на тази земя. И аз вярвам, че ще бъдете благословени от това нещо. 3 неща, на които Исус Христос наблягаше и неговите ученици след това са разпалили целия свят. И днес ние градиме на основата на апостолите и на пророците. Ето първото нещо. Бъди слуга. Доста важно за всеки един служител. Не да бъдеш шеф и когато заповядваш нещо, всички да ти се покоряват и да го спазват, но ти да бъдеш слуга. Как си слуга? Когато служиш на хората, когато служиш с твоя дар, когато служиш с твоето гостоприемство, когато се молиш за хората, когато ги насърчаваш, когато споделяш Словото на Бог, ти си служител на Бога. Така че насърчавам те, когато има някой нужда от нещо, ти бъди първият, който ще помогне, ти бъди първият, който ще се моли, ти бъди първият, който ще споделя, ти бъди този, който ще насърчава и когато някой е паднал, ти бъди този, който ще отиде и ще го привдигне. Бъди служител на Бога. И нека да прочетеме думите на Господ Исус Христос в Марк 10 глава, 42 стих до 45 и той казва: но Исус ги повика и им каза: вие знаете, че онези, които се считат за управители на народите, господаруват над тях и големците им властват над тях, но между вас няма да бъде така. Но между вас няма да бъде така. А който иска да стане големец между вас, ще ви бъде слуга. И който иска да бъде пръв между вас, ще бъде слуга на всичките. И много важно, защото наистина човешкият син не дойде за да му служат, но да служи и да даде живота си откуп за мнозина. И аз питам, Исус Христос казва, човешкият син не дойде да му служат. Ти си Бог син. Той е Бог син. Това е Господ Исус Христос. И той казва, аз не дойдох да ми служат, но дойдох да служа. И ако Бог син дойде да служи, то ние трябва да бъдем много повече служители на нашите брати и сестри. Да бъдем тези, които ще се молят, да бъдем тези, които ще ходатайстват, да бъдем тези, които ще бъдат гостоприемни, да бъдем тези, които ще даваме и благословенията ще минават от нас. Амин? Така че бъди служител на твоите брати и сестри. Не очаквай някой да ти се покорява и да спазва всичко, което казваш, но бъди служител. Бъди този, който ще мие нозете на своите брати и сестри. Бъди този, който ще се смирява пред всички. Амин? Така че бъди служител, защото Господ Исус Христос е бил, така че и ние също трябва да бъдем. И аз вярвам, че както Словото казва, че тези, които се смиряват и тези, които са служители, Господ ще ги въздигне и те ще се станат пред управители, те ще говорят пред управници, пред царе и свещеници. Ти ще бъдеш на първо място, когато си служител. Господ ще те издига и ще те препоръча тебе винаги, когато ти си служител, когато ти си този, който винаги се смиряваш, когато ти си този, който служиш на хората. Така че бъди служител, бъди слуга. Амин. Второто нещо, което Господ ни учи и нещо, което Господ мене ме е научил и ми е вложил тези неща в живота ми. Знаете ли, това са неща, които Господ, когато ме е насърчил с тези неща и съм ги видял и в Словото, аз съм преживял Бог и това нещо ме е променило. Променило е моят характер, моето отношение, отношението към Бог, отношението ми към брати и сестри. И аз вярвам, че когато ние се научим на това нещо, ние ще бъдем истински служители на Господ Исус Христос. И апостол Павел казва на Тимотей, ти ще спечелиш тебе и тези, които те слушат. Амин. Така че второто нещо, бъди себе си. Първото нещо, бъди слуга и второто, бъди
себе си. Това нещо много е повлияло на моя живот и аз вярвам, че когато започнеш да бъдеш себе си, Господ ще ти покаже себе си. И ти ще бъдеш променен напълно. Какво означава да бъдеш себе си? Да бъдеш себе си означава да не се правиш на свят. Не се прави на свят. Не се прави на свръхдуховен. Не се прави на много знаещ. Мене Господ ме е изобличил, когато съм се правил на много свят и когато съм се правил на свръхдуховен и на свръхзнаещ. И Господ ме насърчи, когато много младежи се събираха и се смееха и се забавляваха, Господ ми казал: какво правиш ти тук? Отиди до тях. Отиди, забавлявай си ти, смей си ти, общувай с тях. Но аз бях този, който се отделваше, който се молеше винаги, който четеше Словото много повече от всички. Но Господ ми е казал: не, това не си ти. Не се прави на това, което не си. Така че те насърчавам, бъди себе си. Ако искаш да се забавляваш, забавлявай се. Ако искаш да се смееш, смей се. Ако искаш да се шегуваш, шегувай се. Бъди с твоите брати и сестри. Много от хората днес, ако забележите в църквата, винаги има хора, които ще има хора, които са отпреде, които ще хвалят Господа, които ще се молят, но ще има едни, които ще стоят най-отзад, които ще седят във ъгъла на един стол, ще се свият така някакси и ще правят на свръхдуховни. Което това е скрито смирение, което буквално не е смирение. Така че бъди себе си. Никога не трябва да те срам дори да питаш твоите брати и сестри. Ако не разбираш нещо, да се допитваш до твоят пастор, дори до твоят брат. Защото това, което ти не знаеш, може би той го знае. И тази дарба, която ти я нямаш, той я има. Така че не се срамувай дори да питаш твоите брати и сестри. Не се прави на много знаеш, но отиди и се допитвай. Амин? Имай съветници, имай хора, които да те учат, защото ти също имаш нужда от хора, които да те насърчават. Ти имаш нужда от хора, които да ти говорят, да те учат. Така че бъди себе си. Второто нещо, какво означава да бъдеш себе си? Не копирай другите. Не копирай другите. Същото нещо, което много отдавна аз го забелязвам, е, че ако има някой актуален пастор днес и хората го харесват и го споделят и така нататък, ние си мислим, че когато го копираме, хората и нас ще ни следват. Но това не е така. Искам да ти кажа, че всеки път, когато се опиташ да копираш някого или да бъдеш друг човек, ти ще се изложиш. Всеки път, когато ти не си себе си, ти ще се излагаш. Забележете някой, който копира някого. Винаги ще видите някой коментар или някой, който ще каже нещо: абе, прилича ми на някого. Нали? Или веднага ще разпознае кой го копира. Нали? Защото не си себе си. Защото ти си някой друг, ти се представяш за някой друг. И ако Господ Исус Христос иска да те благослови, кого да благослови? Тебе или човека, когото копираш? Ето какво казва в Матей 21 до 23, казва, че едни хора дойдоха при Исус и казаха: Господи, ние в Твое име пророкувахме, ние в Твое име вършахме чудеса, ние в Твое име бесове изгонвахме. И Господ каза: не ви познавам. Защо не ги позна Господ? Ами защото сигурно не са били себе си. Те са казали: ама ние пророкувахме. Ма чакай, кой ти е казал да пророкуваш? Ма ние бесове изгонвахме. Ма ние вършахме чудеса. Ами сигурно сте се представили на някой друг човек. Затова Господ не може да те познае. Така че, брати и сестри, бъдете себе си. Да бъдеш себе си означава да не се правиш на свят. Ако не знаеш нещо, да се допиташ до твоите брати и сестри. Да не се правиш на свръхдуховен, на свръхзнаещ. Но да не те е срам да общуваш с твоите брати и сестри, да имаш хора, които да те съветват, да имаш хора, които да те учат.
да не се правиш на свят. И дори е хубаво, когато се грешаваме, да споделяме и нашите слабости, а да не се правиме на хора, които сме святи и дори не се грешаваме. Другото нещо, не копирай другите. Бъдай себе си. И ако ти си служител и служиш в църква, ако ти си хвалител дори, не копирай, но бъди себе си. И ако Господ е вложил в тебе начин, по който да проповядваш, начин, по който да пееш, начин, по който да се молиш, начин, по който да служиш на другите, направи го така, както Господ влага в сърцето ти и бъди себе си. Защото само тогава ти ще бъдеш успешен и ще спасиш тебе и слушателите ти. Така че не копирайте, бъдете себе си. Не случайно Господ те е направил по съвършен начин. И 8 милиарда хора на този свят не са същите като тебе. Но ти си индивидуален, ти си съвършен и ти си имаш собствен характер, ти си себе си, никой не е като тебе в този свят. Господ по такъв съвършен начин те е направил, за да бъдеш себе си. Амин? Така че, брати и сестри, бъдете служители, бъдете слуга, бъдете себе си. И третото, бъди смел. Бъди смел. Забележете, че и трите неща са с буквата С. Слуга, себе си и смел. Ето какво Господ иска от тебе. Да бъдеш смел. Да бъдеш смел. Исус Христос заповяда на своите ученици, им казал: идете и правете ученици. Бесове изгонвайте, проповядвайте Словото. Апостол Павел към Тит казва: никой да не те презира. Изобличавай с пълна власт. Същото насърчава и друг свой ученик, Тимотей, Филимон. Също. Но аз искам да ти прочета едно познато слово за теб. И това е словото към Исус Навин. И това се намира в Исус Навин, 1 глава. Ще четем от 2 стих. И ето какво казва. Слугата ми Мойсей умря. Затова сега стани, мини през този Йордан. О, халелуя, мини през Йордан днес. Мини през Йордан. Защото оттатък Йордан е обещаната ти земя. Оттатък Йордан е твоето благословение. Оттатък Йордан те очаква благословение. И ти, и целият този народ, влезте в земята, която аз давам на тях, на израелтяните. Всяко място, на което стъпи стъпалото на нозете ви, давам ви го. Както казах на Мойсей, от пустинята до Ливан и от голямата река Ефрат, цялата земя на хетите до голямото море към залез слънце ще бъдат пределите ви. Никой не ще може да устои против тебе през всичките дни на живота ти. И забележи, това е слово за тебе. Всичко, което е останало в словото, това е за тебе. Никой не ще може да устои против тебе през всичките дни на живота ти. Както бях с Мойсей, така ще бъда и с тебе. Няма да отстъпя от тебе, нито ще те оставя. Бъди силен и смел, защото ти ще заведеш тези люди да наследят земята, за която съм се клел на бащите им, че ще им я дам. Само бъди силен и много смел, за да можеш да спазваш целият закон, за който слугата ми Мойсей ти даде заповед. Не се отклонявай от него, ни надясно, ни наляво, за да имаш добър успех, където и да идеш. Тази книга на закона да не се отдалечава от устата ти, но да размишляваш върху нея денем и нощем, за да постъпваш внимателно според всичко, каквото е написано в нея, защото тогава ще напредваш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. Ето, заповядвам ти, бъди силен и смел. Да не се плашиш и да не се страхуваш, защото Господ твоят Бог е с тебе, където и да идеш. Амин. Забележете, отново казвам, това слово е за тебе. За никой друг. Това слово е за тебе. Всичко, което е останало в словото, то е за теб.
И Господ днес ти заповядва. Бъди силен и смел. И ако Господ вложи нещо в сърцето ти, ти да направиш, направи го. Бъди силен и смел. Не задавай много въпроси. Господи, ама как? Ама Господи, защо? Ама аз нямам силата, ама аз не знам, ама нямам ресурсите. Стани и го направи. Бъди като Авраам, който когато Господ му е казал, иди в земята, която ще покажа, и той без да знае къде отива, излиза, събира си нещата и тръгва. Без да знае къде отива. Без да задава въпроси. Ама Господи, как ще стане? Ама Господи, аз нямам силата. Ама Господи, аз не знам как. Ма как ще стане? Аз не мога. Не. Бъди силен и смел. Направи го. Защото точно това, което Господ вложи в сърцето ти, това е което трябва да направиш. Ето какво Исус Христос, Исус Навин, съжалявам, е направил, когато е чул тези думи. Тогава Исус заповяда на началниците на народа: преминете през стана и заповядайте на народа, казвайки: пригответе си храна за път, защото след 3 дни ще прекосите Йордан, за да влезете да завладеете земята, която Господ, вашия Бог, ви дава да притежавате. Амин. Виждате ли? Когато е чул думите на Господ Исус, когато е чул думите на Словото, без въпроси, без да задава въпроси, Господи, как? Добре, защо? Не съм готов. Стана и заповяда на всички да станат и да влязат в обещаната земя. Така че ако днес чуеш Словото на Господа за тебе, не задавай въпроси. Стани и го направи. Стани и завладей земята. Ако Господ ти е казал, че ще издигне, той ще го направи. Ако Господ е вложил в сърцето ти песен, изпея. Ако Господ влага в сърцето ти слово, напиши го. Така че бъди силен и смел. Бъди силен и смел. Не задавай много въпроси, не питай много, но го направи. Направи го. Защото ти вярваш в правилното нещо. И ако хора с изкривен ум и дори с изкривена природа са смели, излизат на улиците, влизат в университетите, влизат в детските градини и са толкова смели, колко повече ние, които държиме истината, които в нас живее истината и знаем истината, колко повече ти трябва да бъдеш смел и това, което Бог влага в твоето сърце. Така че насърчавам те, бъди силен и смел. Бъди служител на твоите брати и сестри. Бъди себе си и бъди смел. Аз вярвам, че това е насърчение за вас и ви сте били благословени. Така че запомнете, бъдете служители, бъдете себе си, не копирайте другите, не се правете на святи и бъдете силни и смели, защото такива Господ ни иска. Благословение!